Той е първият заслужил майстор на спорта в областта на леката атлетика по времето, когато се раздаваха такива звания. Той е многократен рекордьор, шампион. Той е уважаван перничанин, почетен гражданин на Перник. Името му е Петър Спасов. По какъв повод станахте почетен гражданин на Перник? През 1971 година Федерацията по лека атлетика ми направиха честване. 35 години на пистата. Това честване се осъществи в град Сливен по решение на Федерация по лека атлетика. Там се провежда балкански крос. От Перник, за наша радост, Райна Динева се класира първа при девойките и тъй като федерацията решиха да ме удостоят със званието и да ме наградат с Златен орден на труда, решиха да бъде там. Имаше заслан голям килим, награждават ме и на базата на той Перник, кметът Аврамов, Сергей Аврамов беше кмет на града, той предлага на управата, на Пернишката управа и по този начин те му достояват званието почетен гражданин на Перник. Аз имам тук тези, не са тези 3 купи, те са много купи, обаче една от тях отчитам, че е най-достойна. Тази вдесно там е от 1951 година в Букурещ, когато се класирах на 5000 метра. Участваха към 32 отбора от чужбина. Чехия, Унгария, Полша, Турция, Гърция, Балканския полуостров. Много представители, тъй като те всяка година провеждат шампионат. Многократно съм републикански шампион и рекордьор. Може би това нещо накара управата на Перник да му достоят с званието почетен гражданин на Перник. Наистина успехите ви са безспорни и името ви се споменава така с много почет и уважение от перничани. За да стигнем обаче до големия спорт, до големите успехи, сигурно имало и много труд и много други неща, нека да ви помоля така да си спомниме началото. Спомняте ли си първия старт? Първият старт беше с школа запасни офицери. Те всяка година идваха, правеха преход през Люлин и идваха в Перник в чест на минния празник. 3 дни празник беше на миньорите и на този празник се провеждаха тези състезания с школа запасни офицери. Аз изявих желание да участвам, тъй като махалата тук от квартал Твърди ливади се хванахме на бас. Аз им казах, на майтап казах, че ще влеза в основната тройка на кроса, ако ме пуснат. И те ми се подхилиха така малко, юморично, така иронично, и казват, ти ако влезеш в тройката, от нас ще имаш едно вагонче въглища. Ако не влезеш, ти на нас ще подсигуриш. Аз се съгласих. Отидехме горе на стадиона и предлагам, отивам при Атанас Стоянов, бай Атанас, той отговаряше за леката атлетика и казвам, Чичко, ще ме пуснете ли да бягам кроса? Той казва, бе, как да те пусна, бе? Ти си малък, ти още знаеш ли какви участват тук? Те са най-добрите в България. И от школата са там, а перничани сметам, че ги познаваш. Казвам, абе и да ги познавам, и да не ги познавам, аз искам да бегам. Хванахме се на бас с момчетата от махалата, че ще влезем в тройката. Той каза, много си малък. И тогава нямаше изход и отидех при мой съквартирант тук от Твърди ливади, Александър Расенов се казваше, бай Сандо.
понеже те ръководеха юнак, и казвам, бе, Чичко Санда, кажи на другия Чичко да ме пусне, бе, този черничкия Чичко. Той не иска да ме пусне. И той казва, добре, ще те пуснеме. Даде ми едни гащички, те ми бяха под колените, дълги. Фанелка целия ущукнах и казва, Пейо, нема за тебе такова нещо, бе. Ще бега с твоите. Аз едни сиви гащички и потник, обикновен такъв, от дреб майче беше. Отивам при бата нас, казвам, той Чичко каза да ме пуснеш, номер нема да ми давате. И той каза, застани. Застанах зад групата и аз очаквам, като каже по местата готови, тръгвайте или бягайте. А за моя изненада, стартера, който застави и каза, по местата готови, и като гръмна, аз обърнах да видя кой гръмна, те избягаха. Децата от махалата, Пейо, избягаха, гони ги, бе! Обръщам се, те 40-50 метра избягали натам и тъй като се прави една обиколка и 3/4 на стадиона, излиза се на запад пенсионерския парк, посока погребите, и аз на първата обиколка ги догоних и на втората поведех групата и излизам първи от западната врата. Тръгвам нагоре към погребите, към борчетата, обърнах се, те не реагират. И когато се качи горе над борчетата, може би 150-200 метра е височината, отсечена такава, и аз като се качи горе, обърнах се, те долу, казвам, ще има да ме гоните. Обаче бягам бос. И горе над Драгановец, на едни стъкла се порезах на единия крак и почна да ми тече кръв. Обаче не спирам. Аванс имам, казвам, ще бегам и това е. Оттам бягаме през Драгановец, сега където е бензиностанцията, горе колелото го казват, оттам пускаме надолу, покрай полицията, тази улица, която води за стадиона, се казва физкултурна, по нея и от западната врата трябва пак да влеземе на стадиона. Аз вода групата, не се обръщам да видя дали ме гонят или не, влизам на стадиона, правя една цела обиколка и на втората обиколка втория влиза след мене. И тогава бата нас идва и казва, браво бе, момче, ти си страшен. През живота си Петър Спасов е пробягал общо 212 640 км, само на тренировки обаче, без да се броят републиканските и международни състезания. Общо имам 34 рекорда. От 1000 метра до 10 000 плюс 3000 с препятствия.